православен календар. В 26-я ден на месец юни честваме паметта на преподобни Давид Солунски. Преподобни Давид от младини прекарвал живота си във въздържание. Той напуснал отечеството си Мала Азия и дошъл в Македония. Живял като отшелник близо до град Солун в една колиба под бадемово дърво. Идващите при него той наставлявал в пътя на спасението. Като угасил в себе си страстите, той оставал невредим и от естествения огън. Преподобни Давид умрял в 540 година. Мощите му почивали в Солун в църквата, наречена на неговото име. По молитвите на преподобни Давид Солунски, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Православен календар.